Teo, eu am avut Teo. Pocoite tá topo. Niki, Niki. Аз му казах, имам още четири гола, брат. Казал съм му, се си изнервили, а излезнеме малко. Да, е на въздух, че е направо. Ама нема сме солидарни с децата. Е, па нема. Ой да е мисли, че са солидарни към живота. Ай, бите, че там, трябва. Национален мач. Пред първо, тогава е целека сме да се бъде. Целека сме. Колко ти хвърт, колко ти хвърт. Чакай, да, ако беше продължава матча, тук отиваш със съм. Е, много неща. Колко мача извади? Ама той изкарва, леко игра. Що може да нали и те вкарва? Ама няма смисъл, като тримата затварят вече да държиш. Очета, свалете тази топки, си я подайте. Вие не смеете да си я подадете. Дайте си я, се получи нещата. Ани, не се хвърляме спокойно. Айде, че се чуваш. Айде, че чуете сега, като се дърваме. Айде, айде, айде. Стойте до хора, пърши до хора. Аре, вече, чуманчо. Айде, Радко, вкарай умисъл, бе! Чакай ме, това си е ритната топка, бе. Нема права фашка. Ай, дай, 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 д
Дайте, дайте, подаваме на точката. Дайте, не знам правила. Айде, ади виж, ади виж, бе. Давай, давай, стой. Браво, Дани, Дани, кой е другата страна? Кристо, Кристо, аз се разбираме. Дани, кой е другата страна? Халао. Това тя не е смешно, вижте, че е така. Не е нужно, не е.